Има ли си? Да, точно. Тук дълбоко доста. Айде. Да ти къде е кулата горе-долу, да се знае. Къде да ги търсят сомовете? Да, след 2 години. Къде са ги пуснали. Ела. Айде, пълен на голяма. Това лодка не е много бързо, нашата е по-бърза от това. Тежка лодка. Нашата може и по-бързо. Ти виж какъв е, гледай, виж. Не, го запуши. Няма, не. Отивайте е там, къде лещите ги са пустили. Аз мислех към палата, към скалите. Да, към скалите по-хубаво. Натаскаш по стеното, той сега в момента ще отиде нататък. Не, той каза, в средата му каза. Всяка мелешница ми. Да, на друго. Айде с него да ходим. Килове. Чакай, го хвана как се хваща том. Не се лигава. Чакай, пусни то. Това огромни ли са тук? Чакай, че изни там, седи долу. Майка ти. Как се хваща с том, да ни хваща? Не мога хвана, бе, спаня, как ги хваща? Пари го за врата, как го хващаш? Все едно ще вчера, майка му не. Трябва да го удушиш, аз го удушевам. Ма не си забивай пръст. И срещу слънце. Давай. Да, тук ще е дълбоко. Дай, сега искам. Аз съм на клип. Я дай на Кристиян да го хване и той да... Кръче, вот. Е така го хвани с едната ръка. Айде. Айде да го пускаме да стане голям сом. 200 кг. Минимум. Ти на тапета пинилите да правиш малко да е. Се виждаме. Все едно той те е правил да е. Айде, голям да стане. Сипай направо с кофта, бе. Айде. Чакай. Оп! Как го пусна? Криско, я бе, да пъди. Какво прави? Бързо. Внимай, че хапат, я ще ти зъби. Някой малко хапка. Давай, сипай ги с кофта, че няма време. Вие си седете и си играйте.